Чакай. Още ли използваш това нещо? Ами, Мила, мисля, че вече е време да го фърлиш в кофата, защото точно заради сухия ти шампуан косата ти отказва да расте. И стори тайм на това как косата ми се превърна от това до това за точно 3 месеца. Започваме там, че бях лятото на бригада. И съответно си бях взела абсолютно никаква козметика за коса. Бях се решила, че всичко ще си купувам оттам. Това е косата ми сега. Вижте, това е най-добрата форма, в която е била някога. Добре, хубаво, супер ти е косата, обаче какво направи? Първото нещо е, че скалпа ми не се докосна до никакъв стилизиращ продукт. Тук визирам лак за коса, пиана, сух шампуан, вакса за коса, защото просто ме мързеше да отиде да си купя. Но, работи ли? Работи. Другото нещо, аз работех в ресторант. Съответно, през цялото време косата ми трябваше да бъде прибрана. Guilty of that, по принцип. Не го препоръчвам, но всеки ден бях с тези clean girl, slick back, whatever. И кокчета, плитки, опашки. Но ключовото нещо беше, че използвах маска. Това нещо си го втривах в корените, връзвах си косата, като естествено гледах да не я стягам супер много. Третото нещо, ето тези дължини са толкова важни, колкото и корените. Когато косата ви расте от тук, дължините ви са супер сухи и изтощени, те се късат. Затова всеки ден от тук надолу олио за коса, за да може да се хидратира, да останат също здрави. Ще направя и друга част, в която ви казвам как да намерите качината за косата си, също и да ви покажа някои продукти, които аз лично бих препоръчала, така че stay tuned.